Така, ето ме. Другото видео стана твърде дълго и затова спря. Извинете, ако сте прекъснали. Ако ви е прекъснало, ето го завършения вид на хотела. Да. Сложих стени, отнеме малко... чакайте, тук не съм сложила явно. Отнеме малко повече време, защото... Да. Направих го преди маничко. Така. Трябва да направя стълби този епизод. Тук съм забравила да си махна леглото. Това тук ще е втория етаж. Има си тераска. И тук ще е третия. Ето. И той си има тераска. И да, сега трябва да обзаведем. Но преди това, нека да направим стълбите. Ще се върна по-точно. Не знам дали ще са точно стълби. Може да е така. И тук да сложа стълби. Да, така ще е. И да, връщам се. Не, няма. Сега ще ги направя пред вас. Ето ги. Така. Тук ще има малка прекратка. Не. Да, всъщност. Тук ще има прекратка. Защото другите хора ще трябва да им влезат в стаята на тези. Ако отиват към тяхната стая. И да, ето така. Малко странен хотел ще бъде. Но какъвто е. И да. Тук ще трябва много сложа дърво. Но тук вече няма да слагам преграда. Тук направо ще си е така. И да. Само да сляза. Да. Така. Тук сложим торчове. Така. Тук ще има... Не, няма да е такава. Но ето такова дърво ще направим. Рецепцията. Ще има един виличър. Така. Тук ще сложим един чест. И тук още един. И тук още един. Откратим от опси. Грешно такова от прозорци, за да не могат да излизат виличарите. Така. Ще е рецепцията. Така. Да, тук трябва на стол.
трябва да спалним един визичър. Мястото не виждам. Не, мата и тук ще излезе. С това ще сложим още един етаж с стъкло. Извинете. И съжалявам, че не говоря много. Просто не знам за какво да говоря. Да. Опсаляк. Така. И сега нека да го спам. Ето. Така. И тук ще трябва да сложим листовки. Не. Така. Какво друго да направим в фоайето? Не. Ти умирай. Ще направим диванчето. Така. От другата страна, тук ще има. Малко странно обзавеждане. Този епизод ще обзаведем само този етаж. И да. Това беше видеото. Надявам се да ви хареса. Така дайте thumbs up.